Преди години създателите на Twix се скараха и разделиха производството на Twix в две отделни фабрики. Всяка прие коренно различен подход. Левият Twix заливаше бисквитката с карамел, а десният Twix обливаше бисквитката с карамел. Левият Twix окъпваше в шоколад, а десният Twix обвиваше в шоколад. Днес те споделят само една опаковка и един тесен път. Опитай и двата. Избери страна. Gucci. Made to measure. The new fragrance for men. Вдъхновението идва с Нескафе 3 в 1. Събери кодове и може да спечелиш едно от 16 пътешествия за двама до най-вълнуващите места в Европа или да се похвалиш с един от 5000 цветни часовника. Полети към вдъхновението с Нескафе 3 в 1 Coffee Play. Всичко започва с Нескафе. Емоция. Не е нужно да ходите чак до Япония, за да усетите истинското японско качество. 42-инчов Full HD телевизор Sony W650 с процесор за подобряване на картината, пълен достъп до интернет, богата колекция от филми и онлайн приложения. Свържете смартфон към телевизора и се насладете на вашите снимки, видео и игри. Сега на цена от 1099 лева или на изплащане с 0% лихва. Техномаркет. Gucci Premier, the new essence for women. Да приготвим нещо ново за вечеря. С пиле! Не, с картофи! Всъщност имам нова идея за пиле с картофи в гъбен сос. В плика слагаме пилешките бутчета, нарязаните зеленчуци, добавяме микса от внимателно подбрани и изсушени подправки и зеленчуци и малко вода, а не мазнина. Завързваме плика, за да запазим аромата, печем и след час... нещо ново е готово и е толкова сочено. Маги малки тайни за сочно пиле с картофи в гъбен сос. А утре приготви вечеря с някои от обновените рецепти от Маги малки тайни сочен вкус. Нейте в планината скрити никнат билки лековити. Букет изкусно те са сбрани, от монаси вещи са подбрани. И по рецепта швейца се родили хербитосин, билкови пастили. Хербитосин за бронхи и гърло. Билкови пастили номер 1 по продажби в България. Само от 8 до 10 ноември. USB памет 16 гигабайта за 9,99. Телевизор Toshiba 40 инча Full HD за 649 лева. И минус 25% на всички пресни зеленчуци. Няма такива цени. Има в Carrefour. Ей, закобеняци, кой ми сви дезодоранта? Ама ти ползваш дезодорант ли? Да, за разлика от теб. Ник, изя си сникърса. Защо? Защото ставаш примадона, когато си гладен. По-добре ли си? По-добре. Не си ти, когато си гладен. Температура на Макс. Хрема на Макс. Кашлица на Макс. Това не е обичайна настинка. Време е за нещо по-силно. Атакувай грипа на Макс. Вземи Грипекс Макс таблетки или Грипекс Макс топла напитка. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни и деца на 12 години. Съдържа парацетамол. Преди употреба прочетете листовката. Delicacies, the things that please me most, but you... Наслади се на хубавите емоции по всяко време. You are more Своге, вкуси сладкото забавление. more than gold. Усещате болка докато преглъщате? Вземете Хексорал. Той атакува инфекцията и облегчава болката. Хексорал лекува възпаленото гърло още при първите симптоми. Хексорал спрей съдържа хексетидин. Лекарствен продукт без лекарско предписание за деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Шоколад, мляко и пшеничено брашно. Без консерванти и отцветители. Барни – мечето, което обича детето. Барни има нова изненада. Страхотен триизмерен пъзел от 2 части. По една във всяка промо-упаковка с 20 кексчета. Събери ги и виж къде живее Барни. Тази събота и тази неделя.